шампион в екстрата най-накрая, Радо Владимиров. Радо, честито. Какво е чувството? Много силни мачове, много тежки съперници. Как видяхте турнира? Изключително добър турнир. Най-добрите любители в цяла България дойдоха да играят. Доста тежък турнир. Условията също бяха доста тежки. Влага, имаше дъжд, преместване, зала, съвсем различен тип тенис вече става в залата. И опонентите бяха доста тежки. Нямаше изобщо слаби мачове. Даже почнах още първия мач в групата с загуба, което не очаквах, че така ще стартира, но после леко по леко си намерих ритъма и последните мачове играх най-добрия си тенис в последно време. Чисто организационно, имаш ли някакви съвети към нас като организатори? Какво смяташ, че може да се подобри в... Организацията е супер. По-добра организация в момента в България няма в любителско ниво. Банката се постара изключително добре към всички участници. Да бъдат максимално така, да не се чака, да има разбиране от играчите и от организатора. Така че абсолютно нищо няма какво да добавя за организацията. Да продължава по същия начин. Струваше ли си това дълго пътуване от София до Бургас за този турнир? Струваше си, защото много обичам аз да играя по турнири. Това ми е още от малък си играя аз по така, любителски турнири и обичам да пътувам. И това ми е тук даже топ дестинация Бургас. Супер, благодарим ти много. Благодаря.